Закъсвате някъде с колата, но запазвате спокойствие. Трябва само да активирате приложението Вози от мобилния телефон. Интелигентната техника открива вашата геолокация за секунди и визуализира на смартфона пристигането на най-близката пътна помощ. Приложението се изтегля и инсталира безплатно, бързо и лесно. Въвежда се първо държавата. След това номер на мобилния телефон. Регистрацията се извършва чрез получен на телефона код за потвърждение. Добавят се данните на автомобила. Съществува възможност за въвеждане на напомняне за годишен технически преглед, обслужване и застраховки. Вози е вече на мобилния ни телефон. След определено технологично време услугата е активна. Екипът на Autobild България реши да провери как работи Вози. Използваме това Peugeot от рубриката на Autobild употребявани автомобили, което напоследък, уви, буквално потегля на магия. За целите на теста въвеждаме в навигацията родния град на мобилното приложение Вози, столицата на Сърбия, Белград. Стартираме! Базовият абонамент на Вози е 60 лева и важи за територията на България. Включва бързи ремонти, като например на гуми, подаване на ток, транспорт на автомобила в рамките на 40 км или хотел до 48 часа и едно транспортиране без значение на разстоянието за вас и спътниците ви до указана точка в България. Най-продаваният пакет обаче е за 168 лева. Тъй като покрива Европа и надгражда базовия. Нашият автомобил очаквано показва своите рога. Пакетът Вози Europe Max покрива първите 400 евро от всеки ремонт и дава възможност за транспортиране на автомобила ви до посочен адрес в България без ограничение в пробега, дори ако закъсате в турската столица Анкара. Вече е време да потърсим помощ от Вози чрез мобилното приложение на телефона. Повикването чрез системата на Вози се предава до най-близко разположената до аварирания автомобил пътна помощ. За сигурност от кол-центъра на Вози ни се обаждат да потвърдим мястото, на което се намираме. Съществен допълнителен плюс на услугата Вози е фактът, че всички предлагани пакети се причисляват към лицето, направило абонамента, а не към конкретен автомобил. При това Вози оказва помощ не само на притежателя на съответния пакет, но и на неговите спътници в колата. И докато чакате механика от пътната помощ да пристигне при вас, може да следите движението му на екрана на мобилния си телефон. Злополучният ни автомобил вече получава професионална помощ, а ние може да обобщим. Поддръжката на Вози работи в режим 24/7. По всяко време на денонощието, уикенд или празник, екип от експерти е в готовност да предложи помощ, където и да се намирате. С Вози се пести време. В случай на повреда или пътно-транспортно происшествие, винаги знаете как да постъпите. Не губите време в търсене на сервизен техник, защото най-близкия механик идва бързо и директно при вас. Вози не изисква документи. Отпадат досадното попълване на формуляри и сложните административни процедури. В партньорската мрежа на Вози работят около 3000 професионалисти. Вече няма от какво да се притеснявате. Пътната помощ на Вози идва при вас само с един клик. Autobild. Само ние казваме цялата истина.